Аре бе, Аланис. Пак ли се надрусал? Някой ми звъни. Лейтенант. Да пуш. Една ръка се подава и иска пълз. Дишта си. Дай пуши. Дай пуши, шупачот. Те слушат. Афията наркоман от всякъде. Долен наркоман. Не бе. Елани. Пеко. Той е цялата мръвка, брат. Кучкото, нали? Да. Кучко! Защо изяде цялата мръвка? Сирното му Леле. Спокойно, Аланис! Кажи нещо за камерата. Кажи нещо за всички свои фенове. Бе. Имате ли фенове, господин? Имам, разбира се. На кой отбор са бъл фен? На ЦСКА, Москва или на София? Асистира,